Добър вечер, Панорама отново е на екран. Какво ще видите днес? Бюджет и кризи. Тук е министърът на финансите Асен Василев. На къде гледа ГЕРБ? Деница Сачева също е с нас. Кой с кого и за какво? Йордан Цонев от ДПС е в студиото. Науката срещу вируса, кой печели? Професор Георги Момеков също е тук. Спринт до Токио за параолимпиеца Християн Стоянов разказва Анита Миланова. Думи срещу забравата са браги Катя Тодорова. В началото няколко думи в първото предаване, в първото издание на Панорама за новия сезон. Загубихме поета, преподавателя, журналиста, приятеля Марин Будаков. Каквото и да кажем за него ще е малко, защото освен огромен талант, той беше личност. Ето какво каза веднъж той за журналистиката. Към всички нас това е един въпрос, който стои зададен завинаги. Става все по-трудно, защото вече не знаем какво точно наричаме журналистика. Сега си давам сметка, че аз съм отвратен и години наред, десетилетия вече аз наричам това отвращение абсолютно несправедливо тъга, защото се лъже не поразия. Лъжа се дори без да се усеща, че се лъже. Как ние допуснахме медиите, които по дефиниция са посредник, да станат толкова посредствени. Аз не съм подозирал, че е възможно в едно общество до такава степен да се развил на нарцисизма. Никога не съм мислил, че егоизма, самолюбието, високомерието, надменността, усещането за ексклюзивност ще вземат такива чудовищни мащаби. Най-унищожената дума у нас е смирение. Най-важното е да бъдеш почтен. Почтеността не се учи. Марин Будаков, нека да не бързаме да се дистанцираме от тези думи и да ги чуем внимателно. Ще ни липсва. А сега темата от деня. Финансовият министър Асен Василев е тук при нас, направо от парламента, където и в момента продължава гледането на актуализацията на бюджета. Добър вечер. Здравейте. Сега, видяхте ли какво означава актуализация на бюджет в обречен парламент? Правите я и вратата на хаоса е отворена. Нека да кажем, че парламента, обречен или не обречен, е парламента и е основната институция в политическия живот на България. Няма как да се случи голяма промяна без участието на парламента. И това, което ние направихме, е проект за актуализация на бюджета, без да е ясно какъв ще е живота на този парламент, в очакване, че ще има нормално правителство, което да поеме този проект и да го доразвие, да вложи неговите политики. Той беше предложен на 30 юли, когато никой от нас не знаеше, че този парламент ще бъде толкова краткотраен. Даже не можехме да подозираме. Но ако говорим за хаос, да, има много хаос в парламента. Това, което обаче ми дава надежда, първо, че парламента в момента заседава и продължава да работи по закона за бюджета, т.е. има отговорно отношение. И след предаването ние най-вероятно ще се върнем там, за да довършим този процес. И второто е, че въпреки всичкия хаос, вчера всъщност се случи нещо голямо. С приемането на закона за държавното обществено осигуряване, ние извадихме над 1 милион пенсионери от бедност. А, генерално са 120 лева ли? 120 лева до края на годината. На 25 декември влиза актуализацията, която служебният кабинет предложи с поправките от парламента. 370 лева минимална пенсия, плюс добавката социалната, която ще продължи да се изплаща и до година, до линията на бедност. Така че до края на тази година с 120 лева към даже минималната пенсия пенсионерите са над линията на бедност.
на 25 декември, когато влязат в сила промените в Кодекса за социално осигуряване, които са трайни. Те продължават и занапред, докато някой не ги отмени, не свършват с закона за бюджета тази година. Всъщност, тези пенсионери всичките са над линията на бедност. Това за мен е един голям успех за толкова разпокъсан парламент, с толкова различни партии, че се въпреки всички скандали, въпреки всички проблеми, се намери, как да кажа, разум на края. И ако погледнете последните гласувания на член първи на този закон, всички бяха за. Ама това не е ли прекалено силна дума? Знам, че ако имаш 400 лева пенсия, 100 лева са една четвърт повече. Разбирам това. Обаче да кажете, че партиите, които са петимни да създадат добър образ за себе си преди изборите, са спасили от бедност българските пенсионери с това, че са им дали 120 лева в повече, нали не е прекалено силна дума? Аз не казах, че тези пари са достатъчни за българските пенсионери, нито казах, че те ще станат богати с тези пари. Нека сме наясно за какво говорим. Има линия на бедност. Дефинирана от Евростат, дефинирана от правителството и така нататък. Какво означава да си под линията на бедност? Това означава, че не можеш да си покриеш нормалните нужди, да се прехранваш и да живееш нормално. Това е линията на бедност. Как да преживееш, така че да не умреш от глад? Когато кажа, извадихме 1 милион пенсионери над линията на бедност, аз казвам точно това. Ние на тези хора им помогнахме да не умрат от глад. Това направихме. Не сме направили нещо велико, не сме направили нещо грамадно за тези хора, но това е една първа и според мен много добра стъпка. И пак ви казах, вие казахте хаос. Да, всички видяхме грозните сцени. И вчера, и деня преди това, и така нататък. Но накрая на всички тези грозни сцени, всъщност, в крайна сметка, партиите се обединиха и гласуваха за тази промяна. Каш тяло да не се обединят, като предстоят избори и всеки ще си накичи тези 120 лева на ревера преди изборите. Знаете ли, има ли значение дали ще ги накичи на ревера или няма да ги накичи на ревера? Много по-важно е, че тези хора няма да се страхуват дали ще умрат от глад. Знаете ли какво има значение? Дали не е продънено бъдещето на България като финансова стабилност и като бюджет и финанси? Не, казвам ви го като финансов министър. Обаче, аз... И мога да ви обясня защо. Аз разбирам обаче това огромно, грандиозно харчене даде, например, повод днес в BTV Николай Василев, който беше кандидат първия на Има такъв народ за премиер, да ви нарече ляв ултрапопулист. Знаете ли, ние не харчим пари, които нямаме. Всъщност, с тази актуализация, дефицита, който беше първоначално заложен в държавния бюджет за тази година, се намалява. Ние харчим пари, които бизнеса и всички работещи хора са изработили, платили са си данъците и благодарение на това, което те са направили, в момента парламента има възможността да реши как да подпомогне пенсионерите, как да помогне здравеопазването, как да помогне на фирмите, които са в затруднено положение и как да помогне на всички други сектори, които вследствие на тази актуализация получиха някакви средства. Да, ама как имаме пари, които сме събрали, като всички казват, че няма пари. Ресторантьорите, които протестираха онзи ден, казаха, че няма мерки за тях, не се подпомагат. Днес идват строителните работници, вие им давате само 320 милиона. А на тях са обещани и те работят за милиард и толкова. Точно така. Пари има, както казах. Парламентът трябва да реши как тези пари да бъдат разпределени. Събрали сме към момента с последните актуализации на събираемостта, които дойдоха от юли и август, след като бяхме внесли проекта за бюджета, ще сме събрали 2 милиарда и половина повече, отколкото е първоначално предвидено. Заради световната инфлация и ДДС-то, което се вдига на всички стоки, включително петрола, които растат нагоре. Давам ви пример. Събираемостта юли месец тази година спрямо юли месец миналата година е почти 30% повече. Инфлацията е 3% повече.
Ръста е 10% на економиката. Този пример не е коректен. Значи, но... говорим 13%. Тоест, има, е аз така. Винаги съм казвал, да, има инфлация, да, има растеж на економиката, но има и елемент на събираемост. Те са горе-долу по-равно двата елемента. Но да, как сме ги събрали, защо сме ги събрали? Истината е, че в момента в хазната има средства и с тези средства могат да бъдат подпомогнати и пенсионерите, и здравеопазването, и бизнеса, и всички останали сектори, както парламента прецени. Както казах в самото начало, истината е, че в бюджетна комисия, която имахме днес, и работната група, която се случи с нощи, да, имаше много заявки, но се прояви разум и се стигна до едно разумно обединение около това какви да бъдат разходите. По същия начин стана, нали, и за пенсиите. Да, имаше различни предложения, да, имаше различни неща, но края стигна до едно разумно предложение, което няма да издани държавната хазна и не залага мина пред бъдещите бюджети. Средносрочната програма, която ние дадохме на бюджетната комисия, цялата актуализация на пенсиите е вътре, 1 800 000 000 лева допълнително до година. Всички разходи са вътре. Допълнително 900 милиона за Агенция пътна инфраструктура, т.е. 1 400 000 000 има заложени, които са реалните разходи, а не както тази година само 400 милиона заложени. А вие казвате, те очакват 1 300 000 000. Защо очакват 1 300 000 000 при условие, че в бюджета пише 382? Нали? А са направени поръчки за 1 300 000 000, което е абсолютно безотговорно. Прави са хората ги очакват, защото са направени поръчки. Но в бюджета за Агенция пътна инфраструктура пише 382. За до година пише 1 400 000. Значи слагаме пенсиите, слагаме 1 400 000 за АПИ, слагаме си всички разходи, които имаме, слагаме 3 милиарда за COVID-кризата и ни остават 3 милиарда за допълнителни политики, които да решим какво да правим, и сме на дефицит от 3%, които са критериите за Маастрихтските критерии. Тоест, напълно може държавата да поеме съвсем спокойно това, което в момента се залага и до година, и по-до година, без да пипа данъците. Да, значи не се чувствате ляв ултрапопулист, дори ако харченето стига 45%, както днес каза Николай Василев. Дайте ми един ляв ултрапопулист, който намалява бюджетния дефицит. И другото, което ще ви кажа. Ако цената да извадим 1 000 000 пенсионери от бедност е някой да ме нарича ляв ултрапопулист, ами нека да ме нарича ляв ултрапопулист. Добре, знам, че от коя партия, от коя политическа сила срещнахте най-принципна подкрепа? За да попитам, за да видя как, къде се идентифицирате и къде срещате идеологически приятели в цялата тази история около бюджета. Истината е, че в бюджетна комисия всички партии са конструктивни. В зала е съвсем различен филм. В самата бюджетна комисия, където са експертите, се работи експертно. За наше съжаление, ГЕРБ не винаги присъстват на бюджетна комисия, но това предполагаме някакъв избор, който те са направили. Но всички колеги, които са там, в това число и ГЕРБ, когато присъстват, са конструктивни. Тоест, когато разговорът е експертен, не мисля, че има някакви големи различия. Да, всеки си го гледа през неговата призма, да, всеки има различни приоритети, но разговорът е много конструктивен. Когато влезе разговора в зала, особено пък когато се включат телевизионните камери, спираме да си говорим експертно и това, което се вижда, нали, в залата, е едно, за мен, леко детинско поведение, ако трябва да бъда честен, но така или иначе, крайният резултат, който беше постигнат, мисля, че е голяма победа за българските граждани. Господин Василев, не е ли време вече да кажете дали ще правите партия с Кирил Петков? Аз съм казал много ясно. В момента, в който спра да бъда финансов министър, ще си взема малко време, ще го обмисля. Това не е нещо, където штракаш с пръст или така скачаш без никаква подготовка, без премислене. Това е много отговорна стъпка. Това означава да, ако, примерно, аз вляза в партия, никога не съм бил член на партия, между другото, или не дай си Боже поведа партия, това означава да поема отговорността и да обещая на много хора, че аз ще имам силите да се боря за тях, да им кажа точно за какво ще се боря и точно по какъв начин ще се боря. В дългосрочен план, а не за 2 или за 3 месеца, както едно служебно правителство.
Това е призвание. Това не е професия. И такава стъпка не може да се направи леко. Поне аз не мога да я направя леко. Въпросът е дали докато вие отказвате и казвате това, някой не действа вече от ваше име. Защото ето казват БСП, че им се дърпат цели структури, че се говори с техните хора. Радан Кънев ви призовава се присъедините към Демократична България. Дали не се действа докато вие казвате това, което казвате в момента? Знаете ли, първият ден в Министерството, 2013-та, когато влязох в Министерството на енергетиката, икономиката и туризма, тази година, когато влязох в Министерството на финансите, събрах всички директори. Им казах едно нещо. Единственият човек, който може да ползва моето име, съм аз. Ако някой ви се обади и каже, министъра каза. Ако някой ви се обади и каза, правя го, защото министъра ме помоли, обадете ми се и кажете, да ми се обади министъра, тогава ще го направя. Така че ако някой седи, се опитва да действа от мое име, единственото, което мога да кажа на всички зрители е, не му вярвайте. Кажете му да ми се обади Асен Василев. Тоест, вие не смятате, че трябва да се бърза за тези избори сега? Или не казвате това? Това, което казах е, че когато спра да бъда финансов министър... Ще мислите ще известно мисля. Време? Точно. Примерно седмица, две, три, месец? Колкото е необходимо. Добре. Има бърза мисъл. Чак седмица. Аз мисля, че по-бърза ще го измисля. Ами да видим. Добре. Все пак думата казана тук тежи. Деница Сачева от ГЕРБ СДС. Колкото по-зле, толкова по-добре. Това ли е играта на ГЕРБ в момента? Няма такава игра. В никакъв случай не е добре за нас да бъдат зле другите. И ние не се борим за това. Ние се борим за това ние да бъдем по-добри, да бъдем по-силни и по-конкурентно способни. Ако ви се струва, че в момента е зле, отговорността не е наша, а отговорността трябва да я търсите някъде другаде. Аз искам да видя вие какво правите. Дали не засилвате лекичко нещата, не подсторвате хора да протестират, не засилвате напрежението в пленарната зала, не повтаряте непрекъснато Радев е виновен, Радев е виновен, Радев е виновен, за да може всяко разклащане да бъде във ваша полза. Радев е виновен. Но разбира се, за виновен е за това, че има разделение в обществото, за това, че се стигна до тук. Виждате, ние имаме вече два пропилени парламентарни мандата и 6 пропилени възможности за да се състави правителство. Не съм толкова добър финансист, колкото господата от двете ми страни, но мисля, че вече 500 милиарда до края на тази година ще заминат в избори и в два парламента, които в крайна сметка не можаха да произведат нищо, кой знае какво, освен две ратификации и две актуализации на бюджет, да кажем, 3 ще станат с тази вечер или утре. Така че със сигурност, пак казвам, ако ви се струва зле, не е виновен ГЕРБ за това и не носи отговорността ГЕРБ за това. Не, аз не казвам за отговорността. Има други хора, например, които правят. Вие не участвахте в гласуването за пенсиите, което току-що коментирахме с министър Василев. Това честна позиция ли беше? Защото тук нататък може да кажете всичко. Ние бяхме за, ние бяхме против, ние предвиждахме, че ще стане зле или че нещо ще се... Ние имахме много ясна позиция от самото начало. Нашата позиция беше такава, че не е необходимо да се правят дългосрочни промени в начина, по който се изчисляват пенсиите от служебно правителство. Господин Василев беше изключително внимателен като си подбираше думите по отношение на участието си в политически проект, но очевидно той искаше да прави политика. Ако не искал да прави политика в своя полза, явно се правеше политика в полза на предстоящите предсрочни президентски избори. То министър е политика пар екселанс, дори ако е служебно правителство. На всеки бюджета, прави политика, който е министър. Служебното правителство има много ясни и много ограничени функции, които излизат извън точно тези политически проекти. Но да кажем, че ако говорим за актуализация на бюджета, нашата визия беше много ясна, че трябва да има само и единствено антикризисни мерки. Ние затова и подкрепихме. Ние предложихме 100 лева, ДПС предложи 120 лева добавка, ние подкрепихме тази добавка. Не е верно, че ние не сме участвали в гласуването. Параграф 1, който практически съдържа приходите и разходите, беше единодушно гласуван, включително и от всички колеги от политическа партия ГЕРБ. Така че ние сме дали нашия принос за това да има актуализация на държавното обществено осигуряване, но същевременно сме останали верни на позицията си, че трябваше да се съдържат само антикризисни мерки. Госпожо Сачева, в последната година вие давахте.
А сега критикувате тези, които казвате, защо сега пък тези дават? Не, ние критикуваме, напротив, ние настояваме да се дава още. И пак казвам, когато говорим за българските пенсионери, в рамките на правителството на Бойко Борисов, ние сме дали над 1 милиард лева в добавки в периода от март 2020 година до май месец 2021 година. Тогава ревнувате, че дава друг? Не, не ревнуваме, напротив. Ние казваме точно това, което и вие зададохте във вашите въпроси. Как ще се отрази това на средносрочната прогноза? Как ще се отрази това на другите политики? Ще имаме ли необходимост, да кажем, през 2023 или 2024 година да вдигаме данъци? Точно тогава, когато ние пък, например, като политическа сила, планирахме да влезем в еврозоната. Така че ние задаваме такъв въпрос. Стратегическите решения, които взимаме днес, как ще се отразят на бюджета за в бъдеще? Това бяха въпросите, които ние задавахме. Да, и те бяха отговорени на бюджетна комисия със средносрочна прогноза, без да вдигаме данъци, като платим за всички пенсии, заложим 3 милиарда за COVID мерки, заложим всички разходи, както са били, остават още 3 милиарда за политики и сме на 3% дефицит. Въпреки всичко, няма проблеми. Нека да кажем, на всички тези въпроси, правилни са въпросите, на всички тези въпроси е отговорено. Отговорено е положително и те по никакъв начин не застрашават финансовата стабилност на държавата. Това влиза в противоречие с това, което пък вие говорихте преди това, казвайки, че няма пари в държавата, че няма възможност, че ГЕРБ е оставил държавата в хаос и в безпаричие. Аз никога не съм казвал, че сте оставили държавата в хаос. Казах, че дискретни парите, които могат да се преразпределят в бюджета, са изчерпани, което е много точно дефинирано какво съм казал. Госпожо Сачева, не са ли днешните проблеми с коронавируса също наследство от вас? Говори се за вакцинацията, че е ниска и че наложените мерки, вероятно, не стигат на хората. Коронавируса преди всичко е наследство от Китай. Тук е професор Момеков, който, надявам се, няма да обвините ГЕРБ за това, че ние сме докарали коронавируса в България. Аз говоря за друго, за вакцинацията, например. Вакцинацията по наше време стигаше до 40 000 поставени ваксини на ден. Днес е под 13 000. За вакцинацията специално има много сериозен принос именно господин Борисов, защото той беше човека, който договори ваксините и мисля, че никой не може днес да отрече, че българите са една от малкото нации, които имат възможност за избор на ваксини. 4 ваксини, които всеки един от нас може да избере коя ваксина да си постави. Друг е въпросът, че няма достатъчно информационна кампания. Друг е въпросът, че нямаме достатъчно лидери, които да покажат и да дадат пример с това. Например, президента Радев е един от тези хора, които не взима отношение по тази кампания, не показва публично своето отношение по тази тема, не се вакцинира, не призова хората да се вакцинират. Така че няма как да има наследство от ГЕРБ, което да бъде лошо, при положение, че всички мерки, които ние сме прилагали, включително и добавките за пенсионерите, и 60 на 40, и мярката за пазиме плюс, и мерките за транспорта, и мерките за туризма, всички тези мерки в момента се продължават от служебното правителство. Да, някои от тях са в различен дизайн, който не винаги работи и не винаги е удачен, но така или иначе мерките, които ние сме направили, те продължават да действат и сега. Мислите ли, че са достатъчни 2 седмици парламентарни панаири, за да излезе ГЕРБ на първо място отново? Ние не търсим подобни дивиденти. Не търсим подобен дивиденти. Не, напротив... въпросът е дали не се надявате на това, на тази тънка нишка, която се чуди дали не е много тънка и да не се скъса. Ние не се държим нито за нишка, нито за сламка. Напротив, опитваме се да бъдем конструктивни, опитваме се да бъдем разумни. Имаме достатъчно избиратели, които ни подкрепят и за които ние трябва да работим и за които не само на тях, но и на всички останали, които загубихме, за съжаление, през последните години. Трябва да докажем, че сме достатъчно компетентни, можещи и знаещи. Знаем как да изведем страната от кризата. Но все още никой не иска да бъде с вас. Въпросът е, това може да се промени? Има такъв народ, не успя да създаде кабинет. Това значи ли, че никой не иска да бъде с Има такъв народ? Никой не се яви на срещите с БСП. Значи ли, че никой не иска да бъде с БСП? Може би правилната трактовка в момента е, никой не иска да бъде с никой.
Това е нещо, което постигнахме благодарение на разделението, което пак отново съжалявам, че трябва да го кажа във вашето студио, но президента Радев е този, който непрекъснато насаждаше разделение между партиите, непрекъснато правеше така, че под неговия юмрук да се раждат партии на протестите и така нататък, и така нататък. Това, че ние днес не можем да си говорим помежду си, наистина е проблем. Културата на сътрудничеството и коалиционната култура трябва да се възвърне със сигурност, но не бих казала, че партиите не искат да говорят с нас, защото въпросът е ние с кого също така бихме искали да говорим. Не е ли време да си обявите кандидатурата за президент, след като говорите непрекъснато за Радев? Ще направим това в момента, в който знаем как ще се проведат изборите, парламентарните избори. Имаме различни варианти. Ако изборите са 2-1, вероятно ще пристъпим към партийна кандидатура. Ако не е така, вероятно ще търсим независим кандидат. Една дума накрая. Не трябваше ли точно сега ГЕРБ да промени себе си, вместо да обещава и да действа и да прави още от същото? Не разбирам въпроса ви. Не мисля, че ние правим още от същото. Напротив, смятам, че в голяма степен ние сме си взели бележка и поука от различни уроци, но същевременно сме верни на принципи, които винаги сме споделяли по отношение на начина, по който трябва да се работи, начина, по който трябва да функционира държавата. Винаги сме имали държавнически позиции, когато трябва да се взимат разумни решения. Не мисля, че другото, което се роди в парламента, е това, което устройва българските граждани. И не смятам, че непрекъснато трябва да се променяме, така че да отговаряме на някакви временни интереси, а трябва да бъдем наистина постоянни в устояването на нашите ценности. Благодаря ви. Йордан Цонев е заместник-председател на парламентарната група на Движението за права и свободи. Добър вечер. Добър вечер. За това, което казахте за годежа, шега ли беше? Или наистина разглеждате вариант, в който вие, ДПС, може да се обедините с ДПС, с ГЕРБ и БСП? Шега? Знаете ли защо? Защо? Как така ще се обединяваме? Ние трябва да оставим в следващия парламент и в последващия така нареклите себе си партии на промяната и на протеста да правят още опити и опити и опити да съставят кабинет. Разбира се, опити са абсолютно ялови, безпомощни, показаха най-грозното лице на демокрацията в последните два парламента, точно тези три партии. Ние трябва да ги оставим, да хвърлят страната в хаос. 6 месеца да нямаме правителство, после още 6. Към икономическата, към здравната и към всички останали кризи да прибавят и политическа криза. Нали? Това целят. Като ни обвиняват, ама вие с ГЕРБ ли ще са? Вие сега годеш ли правите с ГЕРБ и с БСП? А какво трябва да направим в следващия парламент? Какво очакват от нас хората в следващия парламент? Вие кажете, де. Казвам, очакват правителство. Очакват отговорно отношение. Очакват да не казваме с този и с този не, а да кажем какво ще правим. И това, което ще го правим, който дойде и се съгласи да го прави, да го правим. Ама вие имате същия проблем като ГЕРБ. Не го ли разбирате? Никой не иска с вас публично. Как да нямате? Нямаме. Някой има такъв проблем. И слага разграничителни линии. Вижте, сега ще направим в следващия парламент... Всеки бяга от вас и се отказва от вас. Ние ще направим правителство на протестните партии или на партиите на промяната. Кой ви определи като такива партии? Вие се самоопределихте. Що сложихте тези ограничителни линии? Защо обрекохте политическия живот и страната да няма правителство? Защо? Защото протестираха и срещу вас. Протестираха и срещу вас. Протестираха срещу нас. И срещу вас. Опозицията. И срещу вас. Ние не сме били в управлението. Защо протестирате? Ето, протестите почнаха от Росенец. Ние сме говорили за това. И аз съм ви казвал, че това беше политически елемент, за да влязат в парламента определени политически. Въпросът е, това, че имате да речем, че за вас се говори като обречени от коалиционна гледна точка, няма да ви събере с ГЕРБ. Изглежда не се изразявам достатъчно ясно, господин Василев. Кажете, хората видяха отговорността. Вижте, те ни изпращат в парламента да свършим определена работа. Тази работа първо е да съставим кабинет. Програма, какво ще правим и така нататък. Изпратили са 6 политически партии. 3 от тях казват, ние с другите 2 или 3 няма да правим.
Ама народът не ви дава 121 глас. Какво правите? Връщате недоволни вота на народа. Веднъж. Втори път. Колко пъти? Отговора ми, вече съвсем сериозно на въпроса е, никой няма право да напита от тези партии. Народа може да напита. Никой няма да право да напита и да сочи и да слага разделителни линии. Вие ще направите ли с ГЕРБ и с БСП? Да, ще направим с всяка политическа партия, включително и с ГЕРБ, включително и с БСП, включително и с Да, България, всяка партия, която прати българския избирател в парламента и която е съгласна да се работи по определени реформи и по определен път да тръгне страната. Да излезе от кризата. Питах това за това, е че те не са съгласни с вас. Аз това питах дали няма. Не питайте ги тях. Питам ги, разбира се. Да, питайте ги. Какво стои обаче, ето сега, зад парламентарния панаир? Искате да спасите непременно специализирания съд и прокуратурата, което излиза, че го правите? Или искате да покажете на протестните партии това, което казахте точно сега, че те не могат? Те си го показаха сами. По много ярък начин, за наше най-голямо съжаление. И ГЕРБ, и ние, а и БСП отчасти. И в миналия парламент, който съществува един месец, и в този, им беше дадена безусловна подкрепа да направят кабинет. От нас. Безусловна. Без да участваме, без нищо, да направят кабинет, поне докато приемем бюджета, поне до нова година. Не можаха. В този парламент също им казахме, направете кабинет помежду си, ще ви дадем подкрепа. Искаме само да започне възстановяването на нормалността в държавата, която беше нарушена в последните години. Така че те го показаха. Но какво искаме да спасим? Искаме да спасим парламентаризма. Тук много сме загрижени и много сериозно ви го казвам. Защото парламентаризма е основата на демокрацията. Без парламентаризъм в тази страна видяхме до какво се стига, когато той е неглижиран. А сега ние виждаме в българския парламент и всички български граждани го виждат, че опитите да се възстанови парламентаризма се израждат в циркаджилък. От парламентарната трибуна продължава да се лее безотговорно слово, което разделя нацията. От парламентарната трибуна продължава да се лее популизъм. От парламентарната трибуна понякога строи откровенна глупост. Това не може да бъде лицето на българския парламентаризъм. Това искаме да спасим и аз мисля, че хората ще оценят нашите усилия и с речите ни, и с изказванията ни, и с призивите, и с поведението ни, което е конструктивно, защото тук министърът спести, но ако го запитате после, ще ви кажа, че партията, която се държи най-конструктивно и в зала, е ДПС. Защо после да го питам? Ами защото, може би политически е неизгодно да го кажа. Убеден съм, че ако е откровен, ще го кажа. Ще го кажете ли? Аз казах, че вие се държите конструктивно, Има такъв народ се държат конструктивно, Да, България се държат конструктивно, БСП се държат конструктивно, ГЕРБ просто не присъстват в работните групи. Ужасно болно е това, което се случва в България. И мисля, че господин Цонев ще ме подкрепи за това, че всъщност работната група и бюджетна комисия, те и гражданите го виждат. Щом не ви апострофирах, значи съм съгласен. Добре, кажете, съгласен ли сте по същество с това, което той каза, че решението за пенсиите е добро? Абсолютно е добро решението за пенсиите. Всъщност да ви кажа за бюджета две думи, съвсем накратко. Те отчасти влизат в някакъв унисон с това, което каза министъра. А ние в началото бяхме против актуализация на бюджета, доколкото можеше и без актуализация да се справят с мерките по някакъв начин. Ние го посочихме по кой. Но когато видяхме, че вследствие на инфлацията, най-вече, разбира се, и други причини има. Консервативно съставен бюджет от предното правителство, неизпълнени капиталови разходи, видяхме, че има едни пари, които, ако не направим актуализация, няма да стигнат до българските граждани. Няма как да стигнат до пенсионерите, до бизнеса в условията на COVID-криза. И тогава казахме, ние ще участваме в актуализацията, но ще подкрепим само антикризисните, антиковид мерки. Не дългосрочните политики, защото не е работа на парламент, който няма мнозинство и на служебен кабинет да поема дългосрочни ангажименти. И затова ние в пенсиите подкрепихме мярка, която е от тук до нова година. От нова година нататък, за да няма рязък спад, когато спрат тези
120 лева не са 50 лева. Не казвам, че пенсионерите получават това, от което имат нужда. Но 120 лева не са 50 лева. Нали? Първо. И второ, когато по нова година изтече тази мярка, ще влезе другата дългосрочната и те ще бъдат подкрепени. Преходът ще е плавен. А за самия бюджет, утре, днес ако го приемем, утре гражданите и бизнеса ще видят, че има доста мерки, които ние всички заедно вътре сме направили, дизайнвали дори, определили сме така, че да не страда дефицита. Ще има достатъчно подкрепа, която ние смятаме за наш дълг. И затова го направихме. Затова си променихме първоначалното мнение и решихме да започнем работа по бюджета. Е, това е конструктивизма. Разбирате ли? Имам два въпроса още. Ще ви помоля за кратък, но категоричен отговор. Защо приехте конкретен въпрос на президента Радев по повод конкретно изявление на Мустафа Карадая като проблем за всички български турци? И какво следва от това за вашето поведение на президентските избори? Нито е конкретен, нито е по повод конкретно изявление на Карадая. Защото един държавен глава трябва да държи сметка за рецепцията на думите си сред своя народ. След малко ще ви кажа как думите му бяха възприети от българските етнически турци и от голяма част от българските мюсюлмани. Трябва да си, ти си държавен глава, не сме ние, да зададеш пред камерите този въпрос, който засяга патриотичните чувства на тези хора, които, за които да ви кажа, понеже аз ги познавам, аз работя сред тях и с тях и правя срещи с десетки хиляди само за една кампания. Те се гордеят, че са останали в България, когато ги прокуждаха, когато ги нараниха, когато им потъпкаха достоинство. Те избраха не да отидат в родината майка, прародината, а да останат в истинската си родина, в която са родени, в която дедите им са родени. Да останат тук и когато ние си говорим и когато им кажеш, че ние ги чувстваме като истински патриоти за това, че са останали, очите им са пълни със сълзи от удовлетворение. Да не познаваш собствения си народ, различните етнически групи и да запиташ техния лидер. Защото, сега да ви кажа, получихме многобройни и SMS-и, и писма, и мейли от много хора. Няма време, аз казах само първия ден, получих 80 и няколко SMS след събитието. В тях, освен че преобладаваше много болка от държавния глава, за който те гласуваха, и аз, и моето семейство. Болка. В SMS-ите се съдържаше следното. Ние, по-голямата част от нас, смятаме, че политическото ни представителство е Движението за права и свободи и че най-добрият защитник на нашите права и свободи, на нашата идентичност е тази партия. И лидера на тази партия представлява нас. Не може да го питаш. Не може с такъв тон и такъв въпрос да му зададеш. Може да питаш всеки друг, като седнеш на чаша вино. Така че въпросът нито е конкретен, нито е към случайно изказване на Мустафа Карадая. Добре. Но ще има последствия за българския президент. Да. Тоест, вие ще излезете вие ще бъдете против... Ние няма да го подкрепим категорично, разбира се. Ние дадохме своя скромен принос той да стане президент. Сега ще дадем своя скромен принос той да не стане. Ето казвам го в панорама. И не как? Защото... Как ще го направите? Като няма да го подкрепим... Така. И не защото това е наше политическо решение, а защото ви каня да дойдете с нас на обиколка. Елате един ден или два и хората, с които се срещаме, си направете случайни срещи с тях и ги питайте. И ще видите техния отговор. Аз генерално последно изречение искам да ви попитам на къде отива ДПС въобще в момента, след като санкциите по Магнитски посочиха Делян Пеевски. Ще се карате с Америка? Ще се приближите към Турция или постепенно ще признаете, че периода Пеевски е бил грешка? Геополитическият и ценностен избор на България е в голяма степен подпомогнат и иницииран от Движението за права и свободи от нашия почетен лидер доктор Ахмед Доган. И това го знае всеки български гражданин и го знаем всички в това студио.
Ние не подлагаме на съмнение нашия геополитически избор. НАТО и Европейския съюз. Ние ДПС. Ние никога няма да си развалим отношенията с Америка, която е за нас е най-големия партньор, най-важният партньор. Ние никога няма да го направим. Това обаче не означава, че като сме си направили геополитическия избор, сме направили избор в някаква степен да приемаме неща, които за нас са неприемливи. Не означава, че трябва да има съмнение в българското общество, че заради геополитически избор сме избрали някакъв тип васално поведение. Не. Ние сме нация, ние сме държава, ние народа определя кой да управлява, съда определя кой е виновен и нямаме нужда от такава подкрепа. Освен това, ние заявихме достатъчно ясно и на нашия председател Карадая, и на американския посланник, че ние искаме доказателства. Докато не видим доказателства, стоим зад Пеевски. И впрочем, какво правим? Да ви отговоря до края на въпроса. Питаме всички български институции и всички европейски институции по казуса Пеевски. Има ли данни и така нататък? Питаме и посолството. Питаме, впрочем, изпратихме писмо до Конгреса. Питаме всички. Искаме да си изясним истината за господин Пеевски, защото според нас това обвинение срещу него е скалъпено в български офиси. И ние ви казахме къде. Добре. Е направено. Затова ние оставаме верни на своя геополитически избор, ние оставаме верни на Америка, те са нашите приятели, но по въпрос, по този въпрос имаме различие и си отстояваме нашата независимост. Благодаря ви. Нека да видим докъде са стигнали вашите колеги през времето, до което сте тук. Николай Минков, много кратко ни кажи какво става с парламента. Близо 6 час продължава днешното заседание на парламента по актуализацията на държавния бюджет. Маратонът продължава, страстите са спокойни, както стана ясно от твоите събеседници. Бойко, конструктивно върви дебата, за разлика от предишните 3 дни, когато вреше и кипеше в пленарната зала. Благодаря ти. Много харесах израза страстите са спокойни. Когато има страсти и те са спокойни. Нали ви казах, че дето се играе конструктивна роля? Не знам. Нека да го потвърдят. Не знам, ГЕРБ също има много конструктивна роля. И мисля, не знам защо втори път искат точно вие да го потвърдите. Не мога да разбера. Ами защото сте в някаква степен опоненти. Хубаво е опонента ти да го признае. Аз, както казах и в самото начало на предаването, абсолютно всички политически сили, когато става въпрос за бюджетна комисия, където се водят експертните разговори, във всичките дни на парламента, между другото, бяха конструктивни. ГЕРБ не присъстваше на голяма част от тези... Аз присъствах именно на бюджетна комисия, да, заедно с вас. Да. Бях там. Нали съм прав за това? Значи, да ви кажа, в зала се случиха едни нелицеприятни неща. Като опитен но... да, политик, да ви кажа, готов сте за политик. Но, три пъти ви питам едно и също нещо и вие три пъти отговаряте дипломатично. А аз определено бях в бюджетна комисия през цялото време, по време на бюджета за държавното обществено осигуряване и вие непрекъснато казвате, че от ГЕРБ никой не е бил там. Наистина сте готов за политик, може би? Ами не знам защо, но примерно имахме работна група с нощи за големия бюджет, нямаше представители на ГЕРБ днес. На бюджетна комисия, когато се гледа държавния бюджет, нямаше представители на ГЕРБ. Когато се гледаше бюджета за държавното обществено осигуряване, вие бяхте там, но нито един от членовете на бюджетната комисия не беше там. Така че за това казвам, че нали, другите политически сили без участието на представителите на ГЕРБ в бюджетна комисия, затова така се изразявам. Просто аз хората, които присъстват. Добре, нека да чуем сега професор Георги Момеков, който е учен, преподавател и председател на Българското научно дружество по фармация. Добър вечер. Добър вечер. Вярвам, че ви беше интересно, но ние тук искаме да видим една друга голяма битка. Не, че тази в българския парламент е малка. Науката срещу коронавируса, какъв е резултатът на полувремето? Ами вижте, това е един много неконвенционален противник. За една година това е безпрецедентен напредък. Този уикенд от петъка до края на седмицата има много интересна конференция, която върви в НДК, която е посветена на COVID-19 през 2021. 600 дни са минали горе-долу, откакто се запознахме с новия си противник. За този период в рамките на първия месец беше секвениран генома. В рамките на февруари миналата година бяха направени пилотните партиди на първите РНК ваксини.
Днес, година по-късно, ние вече имаме, знаете, FDA е разрешил официално. Вече това не е Emergency Use Authorization, т.е. разрешение за употреба под условие. Тази ваксина е разрешена за употреба. Имаме медикамент, който в определена ситуация помага на пациентите. Имаме няколко лекарства, които са противовъзпалителни и те се справят с определени аспекти на това свръхвъзпаление, което има при COVID. Тоест, като слушам, две на две. Има лекарство, ама така не е много ясно дали то помага. Има ваксина и това са двата гола на науката. Вижте, малярията е известна от... Тя не е вирусна инфекция, тя е протозоена, но тя е известна от древността. Причинителя е известен от 19 век. Но все още се използва създаването на ваксина, да речем за малария. Малярията убива 10 милиона души годишно. Ние имаме вече ваксина, която по отношение на wild type вируса, т.е. уханския вирус, въпреки че не сме се направи да го наричаме китайски, защото като че ли на сезора следването ни излезаха от хотела, като отидоха в Китай и още не е никак ясно откъде идва и може би тези, които разберат истината, няма да останат живи. В смисъл това от този тип нещата ще ти кажа, ама няма ти кажа, защото трябва да е. Така че не знам доколко е китайски, но знам, че когато се пишат книгите за България, ще се напише, че една от страните, които са се наредили на едно от първите места по смъртност, стандартизирана смъртност на 100 000 души, на какво се дължи това? Много е сложно да се отговори, защото е мултифакторен този процес. Ние сме в състояние на война и мисля, че част от хората, които са в тези институции, които влизат в тази прекрасна сграда, Народното събрание, може би не са неясно каква е отговорност носят в този момент. Каква е тя? Огромна е тази отговорност, защото извън краткосрочните, така да ги нарека политически ползи, аз не съм политик и нищо не разбирам от това. Знаете, един от американските президенти е провел една много непопулярна вакцинационна кампания против грип, след което е имало Гилен-Баре, неврологични осложнения. Но той го е направил, защото е бил наясно, че може би ще спасява животи по този начин. Така че сега може би времето да се взимат политически неизгодни решения, но след време някой да каже, живях по времето на тези политици, които се хванаха за ръце и ни изведоха от това нещо. Вие не смятате ли, че и науката има нужда от пиар? Защото тя отстъпва не само в България. Вижте, Уотсън и Крик имат една много готина книга за двойната спирала. Тя е популярна книжка, разказваща историята. Това, което почва преамбила на книгата, е, че процента на глупаците сред учените е същия като процента на глупаците в общата. Лошото е, че много учени в България правят лош пиар на науката, медици и така хора, които също са забравили, че със своите титли носят огромна отговорност. И не знам, имаме нужда не само от пиар на науката, но наистина на хората трябва да се даде възможност да направят един избор. Да, вакцинацията според мен в никакъв случай не трябва да е насилствена, но хората трябва да проумеят защо се прави вакцинация. Да, някой ще го заболи рамото, но аз много харесвам боли от старо време. Хаджи Генчо там дърпаше ушите и като кажат боли ме Хаджи Генчо, той каза аз не ти го правя, ти стане хубаво. Вакцинацията не се прави за да ни стане хубаво. Вакцинацията променя съдби, маските също променят съдби, това е добре доказано. И мисля, че хората трябва да мислят за мерките и за ваксините като за акт на върховно човеколюбие, а не за репресии. Въпросът е, ваксината, която беше измислена толкова бързо, върха на науката ли е или е все пак един компромис? Вижте, в клиничните проучвания всички лекарства, ваксините също се регистрират като лекарствени продукти, минават през фаза 3. Фаза 3 на клиничните проучвания, безпрецедентен брой хора в двете рамена, на плацебо, да речем 15-20 хиляди души, толкова и в другите рамена, многоцентрови, част от тези ваксини бяха тествани едновременно в Турция, в Европейския съюз, в Бразилия и така нататък. Никой не беше очаквал тази ефективност в тези условия над 90%. Вируса бързо се промени, дойдоха тези варианти, но това, което виждаме, всички нации се опитват да вакцинират максимален брой хора. Защото независимо дали ще има симптоматична болест или не, хоспитализациите и смъртността при вакцинираните намаляват. Тези дни бяха цитирани данни от
самозабравили се хора, които говорят за Великобритания, явно те или не четат научна литература, или не знаят. Сега, нали, се говори за българските ученици, че се провалили на четене с разбиране. Част от хабилитирани български учени, така наречени, също не са наясно, явно не могат да четат. Точно данните от Великобритания, от Health England, от шотландските данни също показват, че когато съпоставим огромен брой вакцинирани с добре подбрани контролни популации, вакцинацията пази от хоспитализация и смърт. Глупостите, че нямало вакцина, която да не теб. Да, има и други заболявания, при които ние можем да отчетем намаляване на хоспитализациите и смъртта. Няма как да направиш PCR на цялото човечество, за да разбереш дали има безсимптомна болест. Ние виждаме динамиките. Когато се заговори за Израел, нека да не забравяме, че Израел има 0,7% смъртност. Тоест, те се грижат много добре за своите хора, болни или не. И дали ще има сега бустер на доза, трябва да каже науката. Успешните нации са тези, при които учените станаха неформални лидери. Така ли? Така мисля. Където наистина се вярва на науката. Накрая, аз знам, че се интересувате от история. Изненада ли ви как българското общество реагира, когато голямата криза почука на вратата? Много неща ме изненадаха, защото братовчетка на татко е на журналистката Катя Гумнерова и тя ни подари на така, имахме една сбирка роднинска, една книжка, понеже тя е немски възпитаник, тя е преписала, т.е. превела е един пътепис на сестрата на Батенберг, която от Австрия му идва на гости. Да прочетеш нейните впечатления за българите в края на 19 век, с каква една все пак дворянка говори за благородството, богатството и начина по който се държат тези хора. Малко изненадващо, защото ние станахме едни кулинарни християни. Ние се интересуваме от това кога, на какъв празник, какво можем да ядем, разменяме рецепти, но някакси забравяме какъв е смисъла на всичките тези религии. Както и да кръстиме пророка, както и да кръстиме божеството, идеята е да помагаме на ближните си. Това мен лично ме изненада. Другото, което безкрайно ме изненада, в Our World in Data, това е един много интересен сървър, който дава огромна информация за всякакви статистики. Там дават вакцинационните нагласи по нации. Изследването за Европейския съюз въобще за вакцинационните нагласи от 2017 година, там българите са имали над 70% доверие във ваксините. Някак си и медии, и част от учените се умяха да настроят хората, да ги тласнат към едни наистина особени мисли. Много е печално, когато се опитваме да предлагаме експертни въпроси на хора, които нищо не разбират. Имаше една идея, се прави референдум за АЕЦ Белене. Имаше дори. Той имаше. Значи аз да. Съм безумно да питат мен или който да е професор по фармакология, автомонтьор или таксиметр, водач, дали да има втора електроцентрала. По същия начин е безумно хора, които твърдят, че са учени, да изкарват този тип дебати извън научните среди, да се опитват да обработват общественото мнение с неточна информация. По едно изречение за българина и кризите от всички, буквално по една дума. Аз съм абсолютно съгласен с професора, че политиците трябва да поемат отговорност за излизане от кризата, особено от здравната. И за да не бъда голословен, да кажа. Аз и моето семейство се вакцинирахме, вакцинирах и възрастните си родители, които тъста ми е на 88 години, баща ми на 84. Всички имаме имунитет, нямахме абсолютно никакви симптоми, не ни излезе трето око, здрави сме, вакцинирайте се. Това помага. Една дума за българина и кризите всеобхватно. Две са думите. Разум и смирение. Смирение с препратката към началото на Марин Будаков. От най-унищожената трябва да се превърне в уважаваната дума. Асен Василев. Ако погледнем българската история, след най-големите кризи сме имали най-големия просперитет. Дано да е така и сега. Завършваме с думи срещу забравата. Катя Тодорова за писателя Георги Марков. Дълго се занимавах с въпроса как да пиша, а ни веднъж не се питах как да живея. Оказа се, че просташката координатна система за смисъла на живота, определена от успеха или неуспеха пред другите, е била валидна за осмисленето на моя живот –
Срам ме е дори да го призная. Искаме да променим цяло общество, а се боим да посегнем на себе си. Тези думи на писателя Георги Марков не са публикувани до този момент. Те са запазени в семейството. Интимните бележки са писани в първите месеци след като напуска България. Признание от личния му свят. На човек, който ще опише пред света животът в комунизма, така както никой друг. Годината е 1969. Пред родната къща в Княжево се разделя със своя по-млад братовчет Любен Марков. Вика, къде отиваш? Викам, отиваме с приятели нещо, мач да гледаме и да пиеме по едно. И той ми сложи едни пари тук. И аз, понеже имах 1 лев, като слезах така малко по-надолу, отвъде беха 35 лева. По 5 лева. Това ми е последния спомен. Георги Марков напуска България след скандал в сатиричния театър, когато забраняват пиесата му «Аз бях той». Заминава за Италия, където живее брат му Никола. Облаците над главата му са се сгъстявали постепенно. През септември 1970 задграничният му паспорт не е подновен. Фактически аз съм задраскан от всякъде. Какво мога да правя у нас? Да умирам от мъка, че са ми вързани ръцете, че ми е запушена устата, докато един ден всичко прелее и се пратя по дяволите. Има хора, които не могат да живеят без да мразят, чийто единствен смисъл е омразата към някого, които имат органическа нужда да си пласират злобата срещу някого. Искам да се занимавам с неща достойни и оправдаващи съществуването ми. Георги е попаднал още в 63-та година под зоркото око на Мирчо Спасов и на неговите наследници, на неговия комец Живко Попов, така нататък, вързан почти до края на живота си. Тая линия го преследва по една или друга начин в България и в чужбина. Държавна сигурност е като зловеща сянка в живота на Георги Марков. Активизира се особено след като писателят се установява в Лондон. BBC, Deutsche Welle и Свободна Европа започват да излъчват неговите задочни репортажи. Ние имаме държавници, които нямат държава, личности, които нямат лица, политици, които нямат политика. Присъдата на Георги, според всички документи, които съм проучвал, е някъде края на 75-та, началото на 76-та година и е произнесена в Москва. Тогава е взето решението, подготовката и изпълнението са вече на нашите служби. Първо главно управление, четвърти контрразузнавателен отдел подготвят в няколко варианта с няколко души неговото убийство. Неговия образ в обществото след 89-та година беше изключително изкриден точно от неговите убийци, защото те знаеха кой е. Историята е известна и пълна с неизвестни. На 7 септември 1978 на моста Ватерло той е пронизан с отрова. На 11-ти издъхва. Тормозът върху семейството никога не свършва, свидетелства Любен Марков. Мъката, която се причиняваше от властите на родителите на емигриралите хора. Това не може да си представите каква мъка е, какъв тормоз е. Вие може да си представите, че години след 84-та година, 6 години след като Георги е починал и е убит, майка му на летището се обличаха гола. На 77 години. Знаете какво унижение е това всичко? Като те знаят кой събличат и кой бъркат и взимат задочите репортажи и всичко. Моя баща умря след като 12 години не можеше да си види дъщерята. Сестра ми, която беше мигрант. Аз видях сестра си след 27 години. Видях братовчет си, брата на Георги след 29 години. Няма по-удобно оправдание за всички постъпки, подлости, низости, глупости от това да се твърди, че сте ги извършили в името на народа, когато така много обичате. Народът в случая е добър сапун за измиване на ръцете, без значение с какво човек ги е изцапал. Преди няколко дена Народното събрание
депутатите или народните представители се извиниха на хората, които са били малтретирани миналата година по времето на протестите. Очаквам Народното събрание пак така единодушно в един ден да се извини на дъщерята и на жената, съпругата на Георги, за това, че нашата държава убила Георги Марков. Свободата да живееш така, както намериш за добре, без, разбира се, да вредиш на другите. Свободата да се движиш на където искаш, без да отнемаш пътя на другите. Свободата да мислиш, както намериш за добре, независимо от това дали някой е съгласен или не съгласен с тебе. Любен Марков живее на същото място, където са родени с Георги Марков, в къщата в Княжево. Писателят понякога я споменава в задочните си репортажи. Хубаво е да не забравяме. Там се разказва не само за злодеите, но и за онези, които плащат цената да не са такива. България, за която аз искам да разкажа, е страна на нестихващо кипене. Страна, където жестове и думи са многоизмерими, където всичко е съпровождано от своето отрицание, където сила и слабост, любов и омраза, мъдрост и глупост, смелост и страх вървят заедно, отричайки и утвърждавайки се едно друго. Пред мен са тъжните очи на ба Иван Матричаря, който казваше: когато те боли, започни да правиш нещо с ръцете си. Опитай да създаваш нещо и ще ти мине. Още чувам алтовият глас на Юлия, която ми повтаря: това, че някой е подлец и оттрепка, не е основание и ние да постъпваме така. Днешната панорама завърши, не остана време, но следващия път ще видите изключителната история на параолимпийца Християн Стоянов. Ще се видим тогава. Приятна вечер!